О! Така, ще го фани и няма да даде. Те ми как? Опасна нещо. Мамче, о! Директно в главата. Ой, се взема. Така. Не, Мия. Там не дей. No. Ела, бе, така. Ела тук. Дай тук сега да караме щайните. Пи си. Лек. О. Я, мамче, о! Виж колко е сладко това котенце. Я го гали, мамче. Гали го малко. О! Погали го. Погали го, Мия. Да. Ще го погалиш ли? Ще го погалиш ли, Мия? Хайде. Мими, я ми покажи какво си взела. Искаш да започна там. Чакай сега. Ще малко ще влиза. Опо. Не, Мими. Да, ама какво точно се опитваш, мамче, с котото и тубите да правиш? Или то котото горкото? No. Мия? Мисля, че тя има ясна визия за... О, гали го. О, пиренце сладко, гали го. О. Чакай, че го до вечера, моля те това. What is this? Мисля, че са такова. О, гали го, така, гали го, Лелче, гали го. О. Мамче, ти по няколко наведнъж ли? Не. Мяу. О, да. Хайде, пусни го вече, мамче, това е горкото. Пускай го долу, бабо. Пусни го долу, бабо, че то животинче иска да... Птичка, пример. Птичка. Да. Виж да е. Хайде да го пуснеш това, мамче. Слушай ли? Браво на детето, браво!